пусти тая право. Стига с това рао, бе! Жено мръсна! Аре, бе! Вие сте били башенички, бе, бе! Пусти малко, бе! Малко! О, тук нема спиране, майко! Георги! Това бе женато, сега ще ги сбу. Спуте пак се! О, бай как си изгърбих, гадно. Много гадно паднах. Много гадно суте пак. Не видя ли как? Не, закачи ми се с майко от тук, те така ми тръгна. Аре, бе, момче, бе! Пусти малко! Е, па ти, кой? Много е замръзнава пистата, бе. Добре, ще е замръзнава, баше. Женски ауто. О, как отдрипа пистата, направо не иска. Много е тежката. Проти от скиорите. Минамо ли са направили малба сутринта? Глашката е тъй голема, бе! Гоше е тъй голема! Гледай човек как си кара, гледай си е вързал краката, виж? Дай си вързал краката отпред. И си пуска, бате. Браво, това знае, че е по-трудно. Айде, готово. Его, бе! Ено за супер. Еми, караш, ще ми слушай. Още не стига от
Васко, тия са много лабави. Нищо не става тук. Нищо не става тия два. Много са лабави, ба. О, сега че е ремен, иска на тази писта. Па другите виж, че даже влеки ни работи. На другите влеки ни работи. Последното, виж. Връщате, че е ремен са. Ремен иска на тази писта. Това е трудно. Ето ли изджаскам, бе? Сега че го бута. Ще не знае, сега като тръгне ли, че си шашка не има да тръгне, бе, сега че го побъркам. Значи кажем, иде... Дене както тук паднах, преди бато често се смъжа. Направо че и ми връза ръката, я правим паднах на работа, штрака. А тук как да биш без компчета направо, бате? Георги, нищо не става те. Бъде? Не, това нищо не ще обръща. Сега Георго ми го... Те така. Аре, дай пускайте много. С кой с тебе ли? Аре бе, последен си, баци жената. Тебе съм бе, аре карай. Карам те. Видали как ще се пута това, бе? Те тука те това, изказвате така го прави си. Там няма къде да одим надолу.